тя е по-ниска от нашата. Нашата 24-400 за това съчетание. И сега отборът на Италия. Мексико, които са подали като презентация, не са били одобрени и оценката им остава, така или иначе, но насочваме внимание към временно вторите ансамбъла на Италия. Атрактивно начало имат за това съчетание. Атрактивно начало, музика, Депеш Мод, Personal Jesus. Съчетание, изпълнено с много рискови елементи. Добре изпълнено съчетание. Имаше някои от критериите, които са заложени, не изпълнени, но нямаше груба грешка. Това, което очакваме сега, е тяхната оценка, за да можем... Много е важно какво имат заложено като трудност и какво съдиите ще видят.